В гимназията има дори една паралелка, в която повечето ученици са с зелен сертификат за вакцинация или преболедуване. При нас в Математическата гимназия във всички паралелки е достигнат над 50% съгласие. Имаме и паралелка. Да, може би това е свързано и с профила им природни науки, което доказва, че 17 от 26 ученици имат сертификат за ваксина или преболедуване, което всъщност може директно да ги върне в понеделник присъствено тези 17 ученици. Ръководството на гимназията, педагогически персонал и всички служители са в готовност да посрещнат учениците при осигурени безплатни тестове. Сградата дори се затопля, защото нали, времето е зима, изтиват всички стаи. Затопля се, дезинфектантите са подготвени, всичко е нагласено според насоките и спазването на мерките. Но докато не получим заповед или тестове, ние няма как да започнем това присъствено обучение от понеделник. Обсъждане и вариант гимназията да заплаща тестовете, но се оказало невъзможно. Получихме и един вид препоръка, се получи до училищата, че закупуване на тестове може да се случи от бюджета на училището, от параграфа, който е за целодневно обучение или изхранването, което е мляко и плод, но в Математическата гимназия няма такъв параграф, т.е. ние нямаме такива средства, от които да отделим и да закупим тестове. Коментирано и с част от родители, които също не са съгласни те да закупуват тестовете на учениците. Нито пък е дейност и роля на училищно настоятелство да заделя такива пари за закупуване на тестове. Тези средства, които се събират в настоятелството, са съвсем с друга цел за подпомагане и награждаване на изявени ученици. Днес стана ясно, че за следващата седмица са осигурени достатъчно тестове за всички ученици до 12-ти клас в страната, за да се върнат присъствено в училище.